Българската национална телевизия представя серийния анимационен филм «Вирусите атакуват». Герой Петима, като теб и мен изглеждат, но те са за земята последната надежда. Вирусите зли днес ще победят и от страшните беди земята ще спасят. Звездите на пустинята. Докато вие разберете къде сме, аз ще си починя. Дали да не се върнем по стъпките си? Не можем. Вятърът духа цял ден. Вече е заличил следите ни. Ще трябва да измислим нещо друго. Съгласен съм. Загубили сме се, а по-лошото е, че не знаем на къде да поемем. Аз знам. Знам къде сме. Намираме се там, откъдето тръгнахме. Не е възможно. Изминахме километри. Ще го докажем, Зори. Това е дупката на скорпионите, виждате ли? Невероятно. И пречката, с която си играхме, но следите не ги няма. Тук има нещо гнило. Момчета, да не ви е ухапал скорпион? Ние внимавахме. Възможно е да сме се движили в кръг. Това е безумие. Толкова ходене за нищо. Трябва да се опитаме да прекосим дюните. И да проследим вирусите, дори ако това означава опасно пътешествие в сърцето на пустинята. Няма ли да се опитате да вразумите тези жени? Джордж е прав. Изтощени сме. Водата ни е на привършване. Изключено е да успеем. Добре, ще опитаме още веднъж. Хайде, пригответе се за път. Добре, да тръгваме. Чакайте, ще се разделим на три групи. Така ще увеличим шансовете си. Чудесна идея. Ако тръгнем в три посоки, една от групите със сигурност ще открие нещо. Сеф, ще дойдеш с мен и Нила. Дейвид, ти потегляш с Джордж и Паки. Алис, ти с Зори. Дано не възразяваш. Готова ли си? Какъв късмет ли е? Чудесно. Само нов съперник ми липсваше. Зори. Благодаря. Не разбирам. Всички се събрахме. Явно сме неразделни. Сигурно и слънцето се върти около нас. Останахме без провизии и нямаме вода. Храната почти свърши. Вижте, да се върнем в селото. Не. Нощта наближава. Ще се върнем в селото утре. Деца, да направим лагер. Тук? В средата на нищото? Да, Джордж. Знам, че сме уязвими, но имаш ли друго предложение?
Успя ли да се стоплиш, Алис? Нощното небе над пустинята е прекрасно, нали? Всички се успокоиха. Да, но се тревожа за тях. Огромна отговорност за тяхната възраст. Защитата на планетата е тежко бреме, но аз вярвам в тях. Дано, когато всичко свърши, успеят отново да се върнат към живота на нормални тийнейджери. Дано. От нас зависи. Алис Май е очарована от зори. Да, сближиха се изключително бързо. А ние, да не би да сме невидими. Много е студено. Завий се хубаво с одеялото и се опитай да полегнеш. Тук звездите са толкова красиви. В пустинята много неща са красиви. Но ако останеш с нас, ще трябва да я напуснеш. Спасяването на човечеството е достатъчно уважителна причина да замина. А ти какво си изоставила, Алис? Не много. Извинявай, много личен въпрос. Ей, сега се сетих. Звездите, зори. Звездите? Звездите! Пясъците на пустинята се променят, но звездите се стоят на място. Така е. Можем да ги използваме за ориентир. Права си. През нощта няма да се загубим. Но професорът искаше да изчакаме. Ще говоря с него. Не разбирам как ме убеди да стана посред нощ. Лесно. Знам, че не можеш да ми устоиш, Джордж. Какво стана с стария Джордж? Къде е силата ти? Ти кажи. Скочи, когато чу името си. Този път напредваме. Ето я северната звезда. Браво, Алис! Достатъчно е просто да се движим на север. Да, да продължаваме. Успяхме. Най-сетне излязохме от пустинята. Винаги безрезервно съм вярвал в теб, Алис. Шегуваш се, нали? Точно ти не искаше да тръгваш. Дори се оплака от нея на татко. Благодаря, Дейвид. Много ми помагаш. Намираме се в северния край на пустинята, но не съм сигурен къде точно. Дали вирусите са тук? Ако са тук, скоро ще разберем. Предполагам, че също са се ориентирали по звездите. Ей, насам! Насам! Пътят води насам, в планината. Искаш да кажеш вътре? Ако искате да продължим, ще минем през мината. Мина? Мините на Насур. Чудесно. А мислех, че в пустинята е тежко. Спокойно, Алис. Ще се справим. Моето семейство познава тези мини. Ще ги прекусим бързо. Обещавам ти. Е, чухте го. Хайде да тръгваме. Много е тъмно. Как ще се ориентираме? Стой тук. Сега ще решим проблема. Какво е това? Необходимата ни светлина. Виж. Хей, не е зле. Но не е и добре. От това място ми настръхва косата. Може би на тъмно щяхме да се чувстваме по-добре. Хайде да вървим. Елате, насам. Вагонетки. Релсите ще ни отведат до изхода. Хайде всички, качвайте се. Ние ще сме отпред. Защо това място ме побиват тръпки?
Да не се страхуваш от стари кости? Не съм оплашена, Джордж. Казах, че ми е студено. Студено, а? Е, тогава... Вземи. Е, щом трябва да облечеш нечие яке, аз ще настоявам да е моето. Благодаря. Топло е. Дръжте се, ще минем през тунел. Да, виждате ли светлината долу? Наближаваме изхода. Най-сетне сме тук. Скоро Криптусът ще бъде наш. Успяхме! Вече сме тук! Сърцето на родиния! Ти си прав, приятелю. Ще откраднем Криптуса и ще го занесем на Кейсатен. Криптусът! Розата на пустинята! Енергията му е много силна, тази заслепяваща светлина. Да го вземем бързо! Нарани пипалата ми, сигурно е прокалнат. Не, Криптусът ни наказва. Вероятно е самозащита. Да, ще опитам така. Няма ефект. Криптусът е прекалено силен за теб. Не е възможно. Трябва ни друг план, за да го помръднем. Силите ни са безполезни. Това е изходът. Нила, виждам светлината. Чудесно. Имам нужда от чист въздух. Дейвид, какво беше това? Малка неравност по пътя. Не се оплаквам. Внимавайте! Следва спускане! Дръжте се! Гледахте Звездите на пустинята, епизод от италианския сериен анимационен филм «Вирусите атакуват». Филмът е обработен от екип на продуцентски център Външна телевизионна продукция. Преводач Яна Янева, редактор Недялка Арнаудова, тон режисьор Елеонора Карагьозова, режисьор на дублажа Цветана Янакиева. Ролите озвучиха артистите София Джемджиева, Ани Василева, Стефан Димитриев, Иван Танев, Христо Бонин.